Здравейте, казвам се Даниил Георгиев и съм създател на Iris, софтуер за предпазване на очите от вредните лъчи на мониторите. В тези видеосерии си говорим за най-честите причини, заради които ни болят очите пред мониторите, компютрите и другите електронни устройства. И номер 5. Прекалено яркия екран. Лошо е, когато монитора е прекалено ярък. Но защо е въпроса? Идеята не е толкова, че екрана е супер ярък, колкото че може би околната ни светлина не е чак толкова ярка. И окото се товари, когато има разлика в светлината в помещението и от компютъра ни. Защото то разбира, че е тъмно и се опитва да отвори зеницата, но всъщност в окото ни блести супер много светлина, а пък като има светлина много, се трябва да се свива окото. Това е проблема. Когато, нали, влиза много светлина в окото ни, то може да се увреди. Особено ако е светлина с голяма енергия, светлина с много синя светлина и така нататък. Затова прекалено яркия екран е доста вреден за нашите очи. Светлината от монитора трябва да съвпада със светлината в стаята. Тоест, монитора трябва да изглежда все едно не е източник на светлина в стаята. И тук идва проблема, че ако е много тъмно в стаята, съответно и мониторът ни трябва да е много тъмен. Но, първо, че някои монитори не позволяват много ниска яркост, второ, че някои монитори пък на ниска яркост имат така наречения шим, широко импулсна модулация и общо взето фликърват. Говорихме за фликъра. Кое е фликъра? Включването и изключването на една светлина. В случая на подсветката на монитора има се така техника, нали, на ниска яркост, че те я включват и изключват с голяма частота, което е супер гадно за нашите очи. Затова прекалено яркия екран или пък прекалено ниското яркост при някои монитори не е хубаво. Не е хубаво, защото има прекалено яркия екран, не е хубаво, защото има разлика в светлината в стаята. Примерно, ако ни е тъмна стаята, трябва да ни е тъмен монитора. Затова, ако има супер ярък екран, трябва винаги да сме на светната лампа, за да съвпада светлината от монитора към светлината в стаята. И когато няма разминаване, когато монитора не изглежда като източник със светлина в стаята, тогава не ни болят очите. Когато монитора е много ярък, има разминаване в нивото на луминесценция, т.е. в нивото на излъчваната светлина, нали? Когато е тъмно в стаята, пък мониторът ни свети супер много, ни болят очите. И така. Благодаря!